Здравейте, потребители от YouTube. Това е кандидатура за RoboWars сервера. Ето какво направих. Така. Тук има камина с два джубокса и рафтове с книги. От тази страна е абсолютно същото. Пак два джубокса с рафтове книги. Тук не знам какво направих. Тук е спалнята и има плазма. Лягаш, гледаш, така. И последната става, това е ковачница. Нали, хората се обучават. Оп, тук нищо. Така. Нали, обучават се как да куват, нещо такова. И това беше кандидатурата за RoboWars сервера. Така нищо. Надявам се да ви хареса. Ето. Така. И чао!